Първа задача, коренът на уравнението. Отново 5х минус 17 е равно на 3х плюс 3. Разбрахме се в предходното видео, че хиксовете са от тази страна и числата от тази. Сега, 3 е със знак плюс, пращаме го от другата страна с обратен знак. 5х минус 3х равно на 3 си е на мястото, а минус 17 не, отива с обратен знак. 5 минус 3 е 2х равно на 20, откъдето х е 10. Отговор Б. Втора задача. Имаме минус пред скоба, много внимателно. 2х плюс 2 плюс 2,6 равно на 2х плюс 9,6 минус х. И сега минуса пред скобата, тук ако няма знак, значи знака е плюс, и минус и плюс сме се разбрали, че правим минус. Тоест минус 2х минус 2 плюс 2,6 равно на 2х плюс 9,6 минус хикс. Хиксовете от едната страна, числата от другата. Тоест минус 2х, защото тук е плюс, отива от другата страна с обратен знак. И минус хикс отива с знак плюс и става плюс хикс. Равно на 9,6 си е на мястото. Не му променям знака. Минус 2 отива с плюс и плюс 2,6 отива с минус 2,6. Минус 2, два еднакви знака, събирам числата и пиша знака. Минус 4х плюс 1х. Тук мога да си сложа единичка. И тук 9,6, ако извадя от 2,6, става 7 плюс 2. Доста удобно. Два различни знака изваждам числата и пиша знака на по-голямото. Минус 3х равно на 9, откъдето деля целия ред на минус 3 и х се получава минус 3. Отговора. Трета задача. Имаме 3 по скобичка 2х минус 2 да е равно на 4 скобичка х плюс 3. Това се отнася за едното и за другото и това за едното и за другото. Имаме 6х минус 3 по 2 6 да е равно на 4х плюс 12. Хиксовете от едната страна, числата от другата. Тук щом няма знак, значи знака е плюс и отива с минус 4х. Равно на 12 си е на мястото, неговия знак не се променя. И минус 6 отива и става плюс 6. 6 минус 4 е 2 пъти хикс равно на 6 плюс 2 8. 18 делим на 2 и хикс се получава 9b. Четвърта задача. Коренът на уравнението. Казахме си какво е корен хикс. 7 по хикс минус 3 седми равно на 10 по минус хикс плюс 1,4. 7 умножава и едното и другото, 10 умножава и едното и другото. Става 7х минус 7 по 3 седми. Равно на минус 10х заради знака на хикса, плюс 1,4 по 10 е 14. 7 с 7 съкръщавам и остава 7х минус 3 равно на минус 10х. Плюс 14. Хиксовете от едната страна, числата от другата, това си отива на мястото и сменя знака плюс 10х равно на 14 и минус 3 си сменя знака от другата страна като плюс. И получаваме 17х равно на 17, откъдето х е 1, защото делим на 17, г под точка. В пета задача ни питат, кое е най-голямото цяло число, което е по-малко от корена на уравнението. И в момента трябва да си решим вече това дробно уравнение, а ние можем 3х върху 6 минус х минус 5 шести. Казах, слагаме кръченце на тези, които си нямат. Общ знаменател 6, разширяваме с 3, с 6, с 1, с 6, с 1. И числителя умножава, пъничката и числителя се умножават, знаменателя пада. Имаме 3х минус 6 да е равно на 3х минус 6х минус 5. Хиксовете от едната страна, числата от другата. И имаме 3х, тук е плюс, отива от другата страна с обратен знак, минус 3х и тук е минус, отива с плюс, плюс 6х равно на минус 5 и минус 6 отива с плюс 6. Тези се съкръщават и остава, че 6х е равно на два различни знака, изваждаме числата и взимаме знака на по-голямото. 6 минус 5 е 1. И сега много внимателно, тук от вас много хора казват 6. Не е 6. Делим целия ред на числото пред хикс. И получаваме 1 делено на 6, което е 1 шеста. И 1 шеста, ако трябва да я изобразим, ето тук ни се намира. Т.е. тя е 0, и нещо. 1 шеста е тук. Отговора, който ние трябва да дадем
кое е най-голямото число по-малко от корена на уравнението? Ами това е 0 или още отговор А. В шеста задача имаме отново дробно уравнение хикс върху 3 да е равно на 1 плюс 2 хикс плюс 1 върху минус 5, за което си говорихме от 9, минус 1,1 хикс върху 3 равно на 1 и този минус казахме, че гледа плюса и плюс минус 2 хикс плюс 1 върху 5. Минус цялото число по знаменателя плюс числителя 6 пети и тук кръченце 1 с общ знаменател 15. Тук 5, тук 15, тук 3 и тук 3. 5 хикс равно на 15 минус, и сега това, което казах много важно, 3 минус 3 по скобичка 2 хикс плюс 1 минус 18. 5 хикс равно на 15 и сега се умножават. Минус 3 умножава и това, и това. Тоест минус 6 хикс минус 3 минус 18. 5 хикс минус 6 го пращам от другата страна с обратен знак, а числата тези останалите си са на мястото. 5 и 6 11 хикс, 15 минус 3 12, минус 18, минус 6 и хикс е минус 6, делим целия ред на 11, 11. Което, ако си го сложим на числовата ос, имаме минус 1, 0 и 1. Това е приблизително 0, и нещо, за това се намира ето тук, минус 6, 11. Отговор е между минус 1 и 0. Питат ни между кои две цели числа се намира коренът ни. Между минус 1 и 0. В седма имаме отново дробно и идеята му е такава, че 3 хикс минус 5 върху 4 минус хикс минус 3 върху 12 е равно на 5 трети. Правим общ знаменател 12, разширяваме с 3, с 1 и с 4. Сега моя най-любим, изключително важен ред с удивителна. 3 по скобичка, 3 хикс минус 5. Минус 1 скобичка хикс минус 3 равно на 4 по 5, 20. И сега започваме с умножението между тях. 3 по 3, 9 хикс, минус 3 по 5, 15. И сега много внимателно. Минус 1 по хикс е минус 1 хикс. Обаче минус 1 по минус 3, ето тук, пишем плюс 3 равно на 20. 9 хикс минус 1 хикс е 8 хикс. Мога да си го сметна. И минус 15 и 3 пращам от другата страна с обратен знак. Плюс 15, минус 3. 8 хикс равно на 20 и 15 прави 35, минус 3. 8 хикс е равно на 32. Хикс го намирам, когато 32 разделим на 8, а именно хикс е 4. В седмата ни задача. А осма задача казва следното. Намерете лицето на квадрата по данните от чертежа. Страните са измерени в една и съща мерна единица. Щом е квадрат, ние знаем, че всичките му страни са равни. Тази равна на тази, равна на тази. И те ни предизвикват все едно да ги уеднаквим. Ето, едната страна и понеже е квадрат, трябва да е равна на другата. Може да използваме и пропорциите, но понеже сме в уравнение, ще подведем под общ знаменател 4, тук ще разширим с 2, тук с 1. И се получава моя най-любим ред, в който пишем 2 по скобичка хикс минус 3 равно на 1 по скобичка хикс минус 2. И да, знам, че ми казвате след втория път, да, знам, го правя го на ум, но трябва да внимавате. Минус 2. И пак хиксовете от едната страна, числата от другата. 2 пъти хикс минус 1 хикс равно на минус 2 плюс 6, което е хикс равно на 4. Намерете лицето на квадрата, питат ни да намерим лицето му, като в момента, щом съм намерила хикс, ще се върна да заместя и едната му страна се получава 4 минус 3 върху 2, като заместя хикс с 4, или това още е 4 минус 3 една втора. Лице на квадрат знаем, че се намира страна по страна. Или това още е една втора по една втора, което е 1/4 сантиметра квадратни. Лицето, отговор даваме
1/4 сантиметра квадратни.